Здравейте, приятели! Този видеоурок ще разгледа необходимите неща, които трябва да интегрирате във вашия WordPress сайт, за да може да го оптимизирате за целите на SEO. Реално погледнато, това, което ще получите като информация, може и следва да бъде приложено за всеки един друг сайт. По-важното в случая е, че въз основа на тази информация ще можете да изберете подходящ плагин или някакво друго решение, чрез което да постигнете така нареченото on-page SEO, т.е. оптимизация на ниво сайт. Другото SEO, за което сте чували, е така нареченото off-page SEO и то е свързано с изграждане на линкове от качествени сайтове с висок рейтинг към вашия сайт, за да може да получите по-добро позициониране в резултатите от търсене. Но нека да започнем с on-page SEO-то. Първото нещо, което трябва да направите, е да интегрирате така наречените мета-елементи за търсачки. Сега ще започна да ги изреждам, като искам да ви успокоя, че със всяко един от тези елементи ще видите детайлен пример, както и по-подробно описание в статия, която е публикувана в момента на optibg.com. Тя се казва On-page SEO елементи и се спира върху та функционалността, която е необходима за On-page SEO за всеки един сайт. Линк към нея ще намерите в описанието, а сега нека просто да започнем с изреждането на елементите, за да получите информация какво точно ви е необходимо. Първият On-page SEO мета елемент за търсачки е Title. Това е заглавият на страницата или съответно на статията, която създавате. То е видимо в горния таб на вашия браузър, но по-важното е, че се появява в резултатите от търсене и това е всъщност големия линк, на който кликвате, когато получите резултати в Google. Това заглавие трябва да бъде с определен брой символи, не бива да ги надвишавате. Поради тази причина решението, което ще изберете за вашия WordPress сайт, трябва да ви подсказва какъв е лимита за символи, който ви остава, за да не го надвишите. Вторият On-page SEO мета елемент е така нареченият description или описанието на страницата. Тук лимитът за символите е 156, което означава, че ако ги надвишите, просто ще се появи едно многоточие и няма да могат да бъдат видяни всички останали символи, което първо, че е грозно, когато видите така написано описание в резултатите от търсене, и второ, това не е идеята. Идеята е да бъде индексиран целият текст, съответно да бъде показан целият текст. Заради това ви съветвам да пишете описания дори по-малки от 156 символа. В този ред на мисли се нуждаете от плагин, който са да ви напомня, когато този лимит тръгва да се изчерпва и съответно когато е изчерпан, и съответно плагин, който да ви визуализира написаното от вас описание, за да може да виждате как ще изглежда в резултатите от търсене. Следващият важен мета-елемент на ниво on-page SEO е каноничния линк. Това е така наречения rel canonical, който се поставя на оригиналната страница в heading секцията. Какво прави rel canonical? Представете си, че имате онлайн магазин. Този онлайн магазин продавате продукти, които са групирани по определени категории, но някои от тези категории могат да бъдат дублирани по някаква форма. В такъв случай има риск да се получи една и съща страница да фигура с два различни URL адреса, което означава, че ще имате дублирано съдържание. Това е изключително вредно на ниво SEO. Тук се намесва каноничния линк. Той трябва да бъде поставен на оригиналната статия или по-точно страница и съответно трябва да бъде поставен на всяка една дублирана страница. По този начин, вие когато Google робота достигне до такова дублирано съдържание, той ще види каноничния линк и ще разбере, че оригиналната страница е друга. Той просто няма да се занимава с дублирано съдържание, ще индексира само единствено оригиналната страница. Това ви спестява много главоболие, заради това е необходимо задължително да имате канонични линкове и тези канонични линкове трябва да фигурират на всяка една страница от вашия сайт. Следващия мета елемент, който е наистина необходим, е така наречен мета елемент за дата и час.
Тези мета-елементи всъщност се делят на две групи. Единият мета-елемент е публикуване на самата страница, т.е. кога е публикувана страницата, дата и час, и съответно дата и час за последната нейна модификация. Следващият мета-елемент, който е необходимо да интегрирате в вашия WordPress сайт, е така наречените инструкции за роботите. Малко по-нататък в този видеоурок ще се спра конкретно над файла robots.txt, който всъщност съдържа генералните настройки за роботите, но по принцип трябва да знаете, че ако имате страници, които поради някаква причина не желаете да бъдат индексирани, съответно трябва да поставите meta name robots и съответно контент трябва да бъде no index. Тоест, чрез тези инструкции вие казвате на роботите дали да индексират или да не индексират страницата, като съответно може да има и други параметри за тези инструкции. Следващите мета-елементи са за видеосъдържание. Те подпомагат класирането на страницата при наличие на видеосъдържание в нея. В статията, която ще видите линк по-долу, съм предоставил линк към един блог, който описва много детайлно необходимите мета-елементи за видеосъдържание. Просто ще оставя специалистите от Кокси да ви обяснят посредством тази блог публикация и видеоурока в нея как точно трябва да процедират с мета-елементите за видео. Следващите мета-елементи са свързани с авторството на страницата. В моята публикация в OptiBG умишлено не съм дал пример, защото мета-елемента за авторството може да бъде поставен по различни начини. Ако използвате микроформати, т.е. микродата, е желателно да използвате така наречените V-cards, за да покажете вашите автори на всяка една страница. Но реално погледнато, това може да бъде направено и чрез друг мета-елемент с обикновен HTML код. Истината е, че няма много голям смисъл от това авторство, тъй като авторството може да бъде зададено чрез други мета-елементи, на които ще се спре малко по-късно. Разбира се, не пречи да го поставите, точно обратното. Всеки един от тези мета-елементи допринася по някакъв начин за по-доброто оптимизиране на вашия сайт. Следващата група от мета-елементи са така наречените мета-елементи за език на страницата. Чрез тях може да помогнете на робота да се ориентира по-добре по време на индексирането и да разбере езика на страницата. Макар че съвременните роботи се справят много добре и без този мета-елемент. Ключови думи. Все още много сайтове добавят мета-елемент за ключови думи. Тук съм длъжен да вметна, че тези мета-елементи могат да бъдат абсолютно премахнати. Тоест, ако имате сайт, който използва мета-елементи с ключови думи, можете да ги махнете оттам, няма да получите почти никаква вреда. Всъщност не би трябвало да получите изобщо каквато и да е вреда при класирането. Респективно, ако правите нов сайт, не е нужно да поставяте тези мета-елементи. Въпреки това наличието им не вреди, то всъщност помага до известна степен, както стана вече ясно, всяко нещо, което имате и което не предизвиква свръхоптимизация, ви носи някакви ползи. Истината е, че ако се изградят качествени външни линкове от сайтове, които са тематични на използваните ключови думи в тези мета-елементи, съответно същите тези ключови думи са използвани в съдържанието по-долу и то в нормална степен, а не преоптимизирано, ще имате полза и съответно ще постигнете по-добри резултати. Така че изборът на този мета-елемент е изцяло по ваше усмотрение. Единственото, което трябва да знаете, е, че трябва да подберете наистина най-релевантните и най-качествените ключови думи, които имате намерение да използвате в съдържанието по-долу. Съответно микродата. Акцентирайте на добавяне на детайлно описание на сайта и неговите официални профили в различните социални мрежи. Съответно микродатата може да се използва и за други функционалности, при онлайн магазини, но това, което казах преди малко, е много важно, защото по този начин Google може да индексира вашия бранд,
да покаже изображение в резултатите на търсене, да предостави линкове към вашите социални мрежи и така да увеличи бранд сигналите, бранд ауернеса и съответно да вдъхне повече доверие в посетителите, че това всъщност е един наистина сериозен бранд и те могат да станат ваши последователи. Проблемът е, че Google не винаги желая да индексира тези данни, т.е. те могат да бъдат въведени на ниво уебсайт, но Google може да не пожелая поради някаква причина да ги покаже в резултати от търсенето. До тук, реално погледнато, изчерпихме метаелементите, които не са свързани пряко с самото съдържание. Нека сега да преминем над самото съдържание. Първо, искам да кажа, че най-важното нещо е качественият контент. Това е абсолютно задължително за качественото индексиране и съдържанието трябва да бъде наистина уникално. Трябва да използвате релевантни ключови думи, не бива да ги използвате прекалено много, но сравнително често те трябва да бъдат налични във вашето съдържание, за да може да бъдете класирани по тези фрази. Съответно, метаелементите, които сега виждате на екрана, са така наречените H1, H2, H3 и другите налични тагове. В предни видеоуроци вече ви показах как може да ги изберете и настроите от редактора на WordPress. Съответно, отново казвам, използвайте ги, като в тях трябва да присъстват релевантните ключови фрази. Следващият метаелемент е свързан с форматирането на текста. Форматирането на текста означава да използвате bold и italic елементи. По този начин ще откорявате важно съдържание, ще акцентирате над него. Роботите разбират, че това съдържание е по-специално и му обръщат внимание. Използвайте, отново казвам, ключови фрази за bold и italic елементите, когато искате да акцентирате строго над фразата, за която искате да се класирате. А по принцип също така е удачно да ги използвате, за да откорявате текста един от друг. Защото в противно ще получите една стена от текст с еднакво оформление, това ще откаже посетителите да четат. Гарантирам ви. Следващите метаелементи са свързани с самите изображения. Всъщност основният метаелемент, който трябва да бъде наличен, е така наречен алтернативен текст. На него вече се спрях в видеоурока, в който разглеждах медийната библиотека на WordPress. Отново напомням, използвайте релевантни ключови фрази за този алтернативен текст. Добавете ги в description метаелемента и съответно файл нейма на изображението, което качвате, трябва да бъде с подходящи ключови думи, както и неговия тайтъл. Относно изображенията, техният размер, файлов размер, трябва да бъде възможно по-малък. Има статия в OptiWeb, която може да ви покаже как да намалите размерите, съответно и как да постигнете това чрез плагини за WordPress. И другото, което трябва да внимавате, когато вмъкнете изображението във вашия контент, трябва неговите размери в пиксели, височина и ширина, да пасват на структурата на вашия сайт. Това важи особено, когато става въпрос за мобилна оптимизация, за мобилни устройства. Съобразете се, че сте поставили коректни размери и съответно направете проверката чрез Mobile Friendly теста, за да видите дали наистина всичко пасва коректно на изискванията на Google. Това е важно за по-доброто класиране и е изключително необходимо за OnPage SEO. Следващите метаелементи са свързани с страницирането, т.е. ако имате страници, над които са предишни или следващи за тази страница, на която се намира в момента посетителя. Съответно това трябва да бъде упоменато с Rel Prev от Previous и Rel Next от Next Page съответно. Следващите метаелементи са свързани с breadcrumbs. Това е URL структура, чрез която потребителя може да се ориентира на какво ниво точно е във вашия сайт. Това е така нареченото иерархично ниво всъщност. И по-важното е, че търсачките изискват тази breadcrumb структура да бъде налична, защото роботите се ориентират по-добре посредством нея. Така че използвайте я.
И последните мета-елементи са свързани вече с изходящите линкове, които трябва, които ще направите от страницата, която оптимизирате в момента. Тези изходящи линкове могат да бъдат вътрешни, т.е. към други страници от вашия сайт, или външни към външни сайтове. Най-важното нещо е да присъства title атрибута в преден видео урок от поредицата на optibg.com. Съм ви представил как може да възстановите този title атрибут за WordPress 4.2+. По-старите версии на WordPress, той е наличен в кутията за поставяне на линкове. А съответно, когато имате линкове към външни сайтове, е желателно те да бъдат с атрибут nofollow. Така казвате на работа, че не желаете той да последва този линк, и по този начин му казвате също така, че не искате да се асоциирате с сайта, към когото линквате. Използвате nofollow елементите, nofollow атрибута само единствено за изходящи линкове, които наистина не искате да бъдат обвързани по някакъв начин с вашия сайт. По този начин вие няма да предавате така link juice, този термин, от вашия сайт към другия. И те няма да се възползват от това, че им давате част от рейтинга си. Ако така мога да се изрази, разбира се. Аз лично процедирам последния начин. Поставям nofollow атрибути на всички линкове, които не искам да бъдат асоциирани с моя сайт, и поставям, т.е. не поставям никакъв друг атрибут, което по подразбиране прави линка dofollow към партньорски сайтове и мои други сайтове, с които работя, които искам да споделят рейтинга от OptiBG и съответно другите сайтове, с които аз работя. Съветвам ви вие така да правите. А иначе nofollow може да бъде използван за прекалено наличие на вътрешни линкове, което също е грешно, защото може да доведе до детекция на свърхоптимизация. Това може да намали вашия рейтинг и съответно класирането и позиционирането в резултатите от търсене. Използвайте nofollow за прекалено много линкове от една страница към друга, повтарящи се линкове. Но по принцип трябва да знаете, nofollow за нормални вътрешни линкове не бива да се слага, защото по този начин си вредите. Вашите вътрешни линкове трябва да бъдат dofollow, за да могат работите да ги обикалят и индексират коректно и непрекъснато. С това, приятели, на практика този видео урок приключва. Умишлено не се спирам над мета елемента, който е за издателство, т.е. Real Publisher. Него ще го разгледам в следващия видео урок от този мини плейлист, както и от поредицата на optibg.com, който ще бъде посветен на мета елементи, необходими за добавяне на Open Graph и съответно мета елементи за останалите социални мрежи. Ако имате някакви въпроси, за мен ще бъде удоволствие да се опитам да ви помогна. Може да ги отправите в коментарите към този видеоклип или съответно по един от начините, които са посочени в страницата ми за контакти в optibg.com. До нови срещи, приятели!